Сега вижте членовете пък на актьорския съвет, четиримата актьори. Краси Радко Мария Бачето, Робачано и Вузи Ромаго! Абе, помогни на жената, бе! И тя не иска! Как да не иска? Помогни на жената! Тя и пее, управлява! Добре, айде, без коментар. Вие сега, Етенаско Сироков, кралицата и 100 кила. Айде, ти си на преден план, давай! А дъртата седа има! Айде, почвай, с големите уши, ти си. Да, аз се казвам! Знаеме! Станислав Христов Христовсков, нататъка. Точно така. И вече съм голямо момче. От кога, бе? Ми карам 37-та година. Вече си пораснал? Моля. Абе, извинай, че ще попитам. Да. Абе, да не видя ти е запушен носа? Да, малко съм болен. Окей, дай спокойничко, без да се напрягаш. Без да се напрягаш. Станиславе, без напрежение. Спокойно, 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 бе. Да не си хванал от то хонконгския грип. Ай, ма да! Може да... Не знам, господин Трифонов, коя е Шушана. Защо? Обаче с ти уши сигурно съм Ушана. Ти? Най-вероятно. Много смешно. Значи, това е една от най-големите смешки, които си казвал. А, имам още! Изчакай, изчакай, и сега ще стане невероятен смях. Значи... Тази публика, която днеска ни гледа, това е публика, която е изключително благонастроена, благоразположена. Все едно предните не са били, така ли? Само те са благоразположени, а другите не са. Първо не казвай на зрителите само те. Еми ти каза, тая публика е много благоразположена, значи предните две не са. Аз стига мрънка, излезе си... Нека да запомнят кои са предните две и да ми идват. Моля ви! Нямах това предвид. Е, какво имаш и предвид? Ти имах... тая публика да ядам всеки понеделник, така ли? Не сравнявам публика с публика. Просто казвам, че по време на рекламите, докато ти дойдеш, да. Ние общувахме с тях и те са... Как беше? Френдли настроени, френдли. Да, много френдли, да, добре. Така е. Айде, ти нали си на 37 години? Според мен си на 47, но това е друг въпрос. Да, ма малко бавно се развивам, господин Трифонов. Малко бавно ли? Аз съм стар, но с душа на дете. Добре, давай, говори това, за което. Сигурно има медицински термин за това. Какъв? Ми не знам, стар човек с душа на дете. Има умен. Плюс това. Айде, давай. Господин Трифонов, реших да си направя разкрасителна операция. Каква? Ами защото вчера една жена ми каза, че съм много грозен. Не, това не е верно. Не е възможно. Ма, което иначе нямаше да ме обиди, ако не би го беше казала Беновска. И реших да си направя операция за смаляване на ушите. Къде, бе? Виждате, неуспешна. Моля. Да си смалиш ушите? Да. Що? Да ги смаля, ми големи клепари са, гледай. Не се казва клепари, а клепаре. Клепаре. А, клепари, да. А клефаре? А между другото, господин Трифонов, в клиниката ме накараха да дам урина. Кой? Ими някакъв уринатор, да. И какво? Ми, за да я изследват. И какво стана? И викам им, няма смисъл да изследвате урината ми. Аз мога да го опиша напълно точно какъв вкус има. Никакво. Да. Слави! Славчо! Да! Самотен съм. Ей, а, и аз. Искам да му осиновиш. Моля ти се, ще му осиновиш ли? А защо трябва да осиновявам? Аз ми няма кой да ме гледа. Кой? Ти си възрастен, сам ще гледаш. Нямам възможност. Нямаш възможност. Сам моля те, направи като другите световни звезди. Какво? И си осинови дете в нужда. Ти... Те си осиновят виетнамчета, някакви други, не. Ти си си пълен българин. Да, пълен. Пълен съм. Пълен българин.
Аз съм българския Маколи Кълкин. Защо? Ми сам вкъщи съм, затова му синовиш ли? Да то синова! Ти си ми като баща! Айде бе! Да! Нали аз ти бях батко, викаш и ми на мен къде? Но сега си ми и баща, ти сме да... Явно има... Салджу! Нещо се объркахме генетично! Все повече се опискам да правя деца. Ма си една хубава перука и малко грими като майка може да си ми. Престани. Вземи ме под плешивото си крило, моля те. Обещавам сам да си сменям пелените и да не вдигам шум, когато пишеш поезия. Много пъти от теб, Слави, съм чувал, че хората остаряват или като цървули, или като катедрали. Това е мисъл на един албански писател, Момо Капро, се казва. Не ме интересува. Аз имам... Как се те интересува? Аз ти казвам някакво... Нещо, което е важно. Кое му е важното? Кой важно му е кой е каза тая мисъл, не съм я казал аз. Не, важна е самата мисъл. Хората остаряват или като църкви, или като катедрали. Аз имам друга концепция за света и веднага давам пример. Аз като се погледна и се сещам за Ню Йорк. Що? Величествен. Да. Успешен. Айде. А като погледна теб, не знам защо, ама се сещам за Старосел. Господин Трифонов, сега малко... Това е! Какво? Покай празниците напълнях. Ти дебелеш. Ама всичко е точно. Даже имам сински ушички, но всичко е точно. Имам женски гърдички, но всичко е точно. Напълних се саки кревата, но всичко е точно. Пробвах чинето на баба, но всичко е точно. Кво си пробвал? Чинето на баба. Но всичко е точно. Детко, лупка, бабка, но всичко е точно. Защото с нощи пих латекс. Латекс, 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 латекс. Защото с нощи пих латекс. Какъв латекс си пил, бе? Латекс. Ти се отровиш, ако пиеш латекс. Не, ето ме. Мога да споделя как отслабнах с 2 кг за 10 минути, господин Трифон. Кажи, кажи, слушам. Просто си чистих ушната кал. Освен друго, уважаеми зрители, аз съм много ученолюбив. Това не е вярно, между другото. Днес, как се прибрах вкъщи, дядо ми попита: Станиславе, какво прави днес в училище? Аз му казах, ми учих цял ден по физика, надничах през ключалката на женската туалетна и изучавах физиката на момичетата. Господин Трифонов, аз от малък съм перверзник. Чакай сега. Малкият перверзник съм аз. Виж сега, това което... Чуй ме сега, какво ще ти кажа. Това са жестове, които ти не бива да правиш по телевизията. Чуваш ли ме? Това какво е? Връзване за устал. Това е БДСМ, се нарича. Да, български държавен стандарт. Секс по български държавен стандарт с наденица. Служете червена точка. От 13 години имам снимка на Мондьо в портфейла, затова съм и изратен. Мондьо? Да. Харесва ми. Мондьо ли? Да. Кво му е? Глупост. Доволен съм от него. Много обичам да ходя по баровете и да свалям наред. Ако трябва да опиша себе си накратко, мога да кажа, че съм като мобилен оператор. Защо? Предлагам си пакета за услуги на всички. Преди няколко дена, докато бройках една много красива девойка, тя кой ми каза... Кой ще ти бърже на тебе, бе? Красивите точно. Те ти връзват? Да, само красиви. Само, а грозни не? Не, не искат да се навият. Другите ме съжаляват. Красивите съжаляват, се хвърлят върху теб. Да, и аз... Оп! Ай! Ай, де! Ай, ще откача! Една девойка ми каза... Господин Трифонов, една девойка ми каза, ние с теб много си подхождаме. Помниш ли името? Защо попитах аз? Помниш ли името? Не. Ако искаш да бъда честен и ти казвам не. За мен имената няма никакво значение. И тая девойка ми каза, господин Трифонов, ние с теб много си подхождаме. Какво пусти, никой не си подхожда. Ма аз се попитах защо. Ами тя ми каза, защото аз съм завършила музикалното в Котел, а ти си тъп като гадулка.
Уважаеми зрители! Това е било обида, бе! Не! Как не? За да си тъпка тук е долу, обида. Защо да обида? Защото е обида и тъп като антична брадва. Тъп като дъно на шлеп. Тъп ми като гъдъл. Да. Знаеш колко е хубаво да си тъп? Що да е хубаво да си тъп? Еми, живее си лесно, не се замисля за нищо. Не е хубаво да си тъп, хубаво да си умен. Уникално е. Не нямаш е никакви да проблеми, тъп. Не се затормозявай само. Ей, айде, довиждаме. Ей, само това ли? Има и други неща в живота, не само е. Какви са другите неща? Моля? Какви други? Име? Има, човек трябва да се развива. Има и други неща. Е, да. Само това. Само това. Има и други неща. Не. Има. Ими, за мен няма. Това е смисъл на живота. За мен и за доста хора, които са тук. Айде, бе. Искам за финал сериозно да кажа едно признание да направя. Първо си признай, че не си тъп. Тъп съм. Не си тъп. Еми, като съм тъп, как да излъжа, че не съм? Не си тъп. Много съм. Защото когато си тъп, така разполагаш едно такова влияние върху хората, се едно от си тъп и... Не, не си тъп. Разбрали ме? А малумен ли съм? Не си малумен, ни си тъп. Ти си интелигентен млад мъж. Нищо не мога да си родиш тога? Ти си интелигент. Ти си интелигент. Чуй ме, Станислав. Представя си, на вратата ще пише Слави и Станислав Христоскови. Ти си интелигентен млад мъж, нетипична красота. Това си ти. Да, с нетипична, нали? Нетипична красота. Искам, господин Трифонов, да направя едно признание. Кажи. Аз съм от третия пол. Ти си подписал Истанбулската конвенция. На времето майка ми, като е ходила на екскурзия в Англия, е спала с един Джон, един Ричард и един Пол. И аз съм от третия пол. Айде, стой си тука. Извинявайте. Грипа си е грип. Да, ти на се. Здрасти. Къде е Иляна? А? Нещо. Къде е кака Илянка? Айде сега, теб не те пита никой вече. Ще ми звъни после пак по телефона да ме пита. Звъни ли ти на теб? Иляна, обажа ми се след като пусна Наско Сираков предаването и тя ми звъни. Еми аз затова дойдох малко да поговоря тук, защото вкъщи Иляна изобщо не ми дава думата. А сега ще ми звънне със сигурност. Продължавай да говориш така само и смятай един час по телефона. Само който е тренирал художествена гимнастика може да ме разбере. Понеже скоро ще има конгрес на Футболния съюз, аз искам да предложа моите идеи за реформа в българския футбол. Каква е ситуацията с българския футбол в момента? Е, както Станислав Христо Христоцко. Погледнете го. Е, това и българския футбол е същия. Погледнете. Да. Дайте го Федер План, ако обичаш, Кристияне. Дай лицето на Станислав Христов Христовско Федер План. Е, това е българския футбол, е така изглежда. Е, това е. Върни обратно на Наско Сирак. Не е точно така, малко по-грозен е български футбол. Я тогава дайте господин Дриво, спрете. Много смешно. Да, смях на ваш гръб, господин Трифонов. Значи, каква е ситуацията с футбола? В момента на едно свое участие гъмзата събира около 17 пъти повече зрители, отколкото е цялата публика на мачовете на Славия. Разбирате какъв е интересът към българския футбол. Следи така, че, внимателно какво говори човека. Според мен много добре е българското първенство и националния отбор веднага да се закрият. Що? От това ще спечели цялото общество. Защо? Сега ще ви обясня защо. Първо, стадионите са плодородна земя, която защо може да се обработва, да се използва за селскостопански цели. Искаш да разорем стадионите вижте, за 7 пшеница ли? Да, ето вижте. Тези двама... Покажете ги тия двама труженици. Те вместо да се мъчат с топката, могат да произвеждат селскостопанска продукция. Има логика в това. Между другото, те и без друго са копали на едно и също лозе. Завирали са плуговете в една и съща нива, ако ме разбираш. Имат голям опит в запълването на всекви дупки. Второто предимство от това да се закрие от
Първенството е, че ще се намали насилието. Как? Моля, покажете следващия кадър. Реферите вече няма да дадат бой от никой, освен от жените си. Освен това, реферите вече могат в духа на Истанбулската конвенция спокойно да си признаят, че са от третия пол. Нещо, което между другото отдавна беше установено от Тодор Батков, който, спомняш си, произнесе великата фраза «This British homosexual broke the game». Ей, Бог! Чакай, той Станислав Христовски, той ще го каже. Я кажи. Кое да кажа, бе? Ей, Богу. Кажи, ей, Богу. Ей, Богу. Ей, Богу. Следа го много внимателно, Чичо Наско. Значи, третото нещо, което... И той е забавен. Нали? Третото нещо, което ще постигне закриването на първенството, е, че ще се реши проблема с икономическите мигранти. Ето, вижте, това са футболистите на шампиона Лудогорец. Всичките са бежанци от третия свят. Представят се за футболисти, всъщност са бедни, безработни младежи, които трябва да бъдат върнати в родните им страни. Четвърто, ако закрием националния отбор, ще се повиши националното самочувствие. Защо? Защото ако нямаме национален отбор, никой няма да може да ни бие. Така това ставаме логика, непобедими. Да? Има логика, да. Защото... както е казал един голям философ, който играй печели, но така който е. Не играй, ни губи. Не беше така. Който играй печели, който не играй, не печели. Да, каза. Но всъщност и ни губи. Като не играеш, как ще губиш? Не можеш, защото не играеш, така е. Умене! Умене! Да, има логика. Освен това, футболистите няма да останат безработни, а ще могат да се отдадат на истинското си призвание да бъдат танцори по челготеките. Те това го могат, доказал го е сегашният президент на БФС Боби Михайлов. Покажете го. Но здраве, Боби! Освен това, като не трябва да тренират, българските футболисти ще имат много повече време за нещата, които обичат. Например, да се мотаят в мола, да си купуват дрешки, да си правят нови татуировки. Ето вижте този красавец, който е превърнал тялото си в произведение на изкуството. Което е? Това е Благой Георгиев. Благо. Виж, той ли? Да, виж колко хубаво се е изрисувал. Сега този човек, защо трябва да го мъчим да играе в футбол? Виждаш, той други неща се интересува. А това там бъбриците ли са му? Бъбриците са му, да. Българските футболисти са готови на всичко само и само да не играят в футбол. Ето, виж, Бербатов отиде чак в Индия, за да не играе. И най-важното, ако закрием българското футболно първенство, ще се подобри емоционалният живот на феновете. Защо? Те сега са потиснати, страдат на всеки матч, получават психически травми, търсят спасение в алкохола, псуват жените си, бият децата си, изпадат в депресия, почват да мислят за самоубийство. Ако няма матчове, тия хора ще бъдат щастливи. Ще имат повече радостни моменти, ще живеят пълноценно. Това е накратко моята концепция за футболна реформа. Благодаря за вниманието. Искам да благодаря и специално на сценаристите на шоуто. Защо? За това, че не ме накараха да кажа смешка за пръста на Илиан Киряков или за козата от филма Граница. Високо оценявам. Това е всека вечер, бате. То... както и да е, но оценявам този жест. И нещо лично. Илиана, прибирам се, слагай сърмите. Ваше Величество, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер, добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, Ваше Величество. Кой? Аз. Слави Трифонов, ваш почитател. Заповядайте, аз съм, да. Ваше Величество, заповядайте. Hello. Hello. Аз съм английската кралица, Елизабет II. Втора като кабинката. Само дето аз се появих чак 400 години след първата Елизабет, нали? Смятайте у нас зелените колко са влиятелни. Широко пляскаш го. Защото ми е смешно и забавно. Кой? Този зад гърба ти. Давай, дъртата!
Това е неуважително към възрастен човек. Трябва с уважение. Добре. Не дъртата, госпожи или ваше величество? Ваше дърто величество. Кой? Нищо. Да. Това, което трябва да знаете за мен е, че съм стара, ходя с пастун и имам над 100 човека придворни. И като се замисля, аз съм английския Слави Трифонов. Ами да. Него Господ го обича, явно много го обича, а мен Господ ме пази, нали? God save the Queen, както се казва. Значи тук съм по две reasons. Моля? А? Кой? Причини. Та, причини. Да. Какво съм казала? Това каза. Това е скокоригала ли? Първата причина, това е старческата деменция. Излязох за хляб, поймана в България. И второ, дошла съм на среща с вашата кралица. Ние нямаме кралица. Кой? Нямаме кралица, не кой. Коя? Нямаме кралица. Ма то не става въпрос за Деси Радева, не. А за кого? Говоря за кралицата на красотата Мис България 2017. Тя е с нетипична красота. Да? Нетипична красота има тя. Така е, ние правим заедно обиколка на България. Така ли? Да, каза ми, само в Враца не мога да дойда с вас, ваше величество. Питам я, защо? А Мис България вика, ами защото във Враца гарга не каца. Аз така да обичам да пътувам и я помолих. Казах и Мис България, моля те, заведи ме поне на нос Емине. А тя ми вика, то пък един нос. Нетипичен. Абе, оставете го това момиче намира, бе. Кой? Няма значение. Да, няма значение. Срещнах се и с вашия премиер Бойко Борисов. Браво. Така разбрах при срещата си с него, че не всички управници са аристократи. Нали? Знаете ли какво му казах? Кой? Вие. Кое? Вие му казахте на Бойко Борисов какво? Какво съм му казал? Вие разказвате това нещо. Аз съм била с Бойко Борисов. Да, вие сте се срещнали с него и какво сте му казали? Бре, как съм се срещнал? А, да, срещнах се, верно. Преспала ли с него? А? Преспала ли с Бойко Борисов? Не е преспала, срещнала се с него. Кой? Как ще спи с Бойко Борисов? Що, какво е? Ека. Виж какво симпатично. Мен па много ми харесва това, бабе. Първо е кралицата, второ е много възрастна. Второ е богата. Да, е богата, ама е възрастна. Но е красива. Та, всъщност му казах, Бойко, сега в България всеки говори за първото председателство, втората кабинка и третия пол, ама нищо не казва за четвъртия кабинет. А, Бойко, а? Трета смешка за третия пол, като тази. Ами, просто много ги разсмива сценаристите третия пол. Кой? Викаме трета смешка, имаме за третия пол тази вечер, госпожо кралице. Ще не правиш и мекичка. Да, така. Някой нервен тук, кой? Значи да ви кажа, като се запролети, ще женя унуката Хари. Избрала съм му една сходна женица, а малко ниско пардяща, така, ама става. От сега си подготвям и поздравителната реч към младото семейство. Скъпи деца, подарявам ви две родопски одеяла, Коч и Северна Ирландия. Та и по този въпрос съм дошла в студиото. Гъмза Йордан Йончев, съгласен ли си да свириш на сватбата на моя внук Хари и избраницата му Меган? Мазни чалги в Бъкингамския дворец. В продължение на 3 дни, 2 нощи и 1 кръг от FA Cup. Знаете, че във Великобритания чаят е неотменна част от ежедневието и затова много се очудих, когато Елтън Джон ми каза, Бети, аз като отида в Бугария, веднага засмуквам чая. Питах го, абе, как засмукваш чая, като той се пие? А Елтън вика, небе, за драго чая говоря.
Уважаеми зрители, продължава актьорската вечер. Следващия участник, за добро или за лошо, е 100 кила. Заповядай. Бъде, тия аплодисменти бяха за мене, а не за Саша Диков. Разбави? Здравейте от мене, майка! Килата майка, варенската чайка, много ми знае, рапърската бъба лайка. О, не, не, не. О, не, не, не. Братле, само си признай, че не си ми гледал последния клип. Не. О, не, не, не. Кой е такъв този клип? Еми, тази пее. О, не, не, не. Уникално е. Вътре има коли. Деви си това. Има мотори. Направо така, на следващи участие с мотора ще излезе братленца. Аз как мога да ти гледам уния анимационните работи на Болката новия клип, ти не гледаш съвременния рап. О, не, не, не. О, не, не, не. След като чух за антилопа и газела там някакви вместо за сърни и за елени, се изненадах и от тогава не гледам. Не гледаш повече. Не, не гледам. О, не, не, не. Ти за това чак на петото пеене разба, коя е Шушана. О, не. Чак на петото пеене, братленце. О, не, не, не. Гледахте, оставаше до куплета. Лабичката сме, де ще оставаше. Не пей ти, бе. Е, кам, братленце. Добре, спокойно. Само да поздравя, ела Станиславка. Здравейте, бабка. Чу ти блясне. Само да ви кажа, че аз нямам смешка за третия пол. От сега ви казвам всички да седят спокойни пред телевизора. Бе, кралицата, какво около тремоло има? Да, така е, да. Служете! Служете червена точка! Ночка, слагай червена точка, майка! Значи аз много обичам да гледам Чичо Слави. Чи не ме ви стана за тремолото много хубаво? Добре, гледам Чичо Слави, разбахам. Ще викаш Чичо на Чичо си. Не, братенце, чай да се насъда на тремолото. Каза, че много съм приличил на Принц Чарлз, верую. Има логик. Алко значи, си по-пълен. Искаш да видиш колко от тремоло има? Не, сега, добре иска... си е с тебе, няма проблем. Само ти кажа, братле, да. Ти не гледаш клипове, но аз те гледам. Гледам Чичо Слави, разбах и за Чичо Гошо майка. Абе, бедите, верно не могат да скачат, бе. Вие си изпострашихте краката, бе, майка. Кай често сега, крака ли имате, солети ли, какво става, бътленце? Ста, когато е в нашия двор, смешката не е смешка. А е предизвикателство, нали? Слави! Само те питам, това е ти впечатление, че на всички от бенда викам майка, само на Евгений викам татко. Що? Не знам. Има логика. Знам ли? Знам ли, бътленце? Има логика. Значи, искам ти кажеш, бътленце, обаче това е първият и последен безплатен съвет, който ви давам. Най-що вие тук сте такива кръци. Кои сме ние? Вие. Кои ние? Не. Вие тук. Значи ти не си кръци, ние сме кръци. Да. Защото не се движите по тренда, майка. Къде? По тренда не се движите. Какъв тренд, бе? Сега е на мода звездите да имат двойни имена. Така ли? Аз затова правях хитове с Гей Никол, а не с Венко и Невена. Нали срещаш, бътленце? Двойните имена с Тиренце. Тиренце. Име? Слави Трифон. Слави Тире Трифон. О, не, не, не. О, не, не, не. Супер! На нова година ми беше много весело. Един съвет от мен. Самите не ги плавете с лозови или зеливи листа, а с конопени. Знаете ли, знаете ли, бътленца, какво весело става? Става да е щастлива година нова. Уникално е, бътленца. Изпълва се със съдържание лафа, дай да свием по една сама. А майка? О, не, не, не. Между другото, сега ще ви кажа нещо, което открих наскоро. Знаете ли, че ако си затворите очите, Слави, на те ти го казвам, знаеш, че ако си затвориш очите, изпълнявай внимателно. С едната си ръка пипаш киви, а с другата се почесваш топките. Само знаеш какво става? Не можеш да разбереш кое-кое е бътенце. Уместват се веднага. Ако има о, не, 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 не към мене, а към тях, бътленце. Сериозно, гей си сценария. Кам по сценария, бътленце. Значи, аз това с топките и кивито го пробах, верно е. Така е. Обаче не знам, що ме изгониха от супермаркета. Много бавни с тия хора. Никакъв фън. Чарика, супер, нямах търпение да дойда, за да ви кажа, знаете ли какво прави дядо Коледа с рулетка? Уникално. Кво прави дядо Коледа с рулетка?
С рулетка? Рулетка, да. Не можеш да кажеш ръй, аз не мога да разбера какво казваш. Благодаря ти за перфектната артикулация, която имаш. Коледа, какво прави с рулетка? С рулетка в ръка. С солетка или с рулетка? Добре, с рулетка. Айде, какво прави? Мери Крисмас, бътленце! Мери Крисмас! Пашеш ли го? А любимата ми песен е Тихо се сипе белия пак, слава Богу, не е сняг. Дена двора, Бегендорф, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Извиняйте, майка, ама ще направя едно лично извинение. Ако сериозно ме погледна като истинските рапа и ние така гледаме лошо, искам да поздравя всички, да кажа евала на хладилниците! Моля? Евала на хладилниците! И хладилниците. Слушай малко да го хванеш. Да. Колкото и алкохол да ги натъпчеш вътре, никога няма да запеят чалга, майка! Никога! Това бяха актьорите!